Ти си от Македония? Скопие. Шо бе Скопие, Скопие, шо се плашиш? Кажи Македония. Я съм егеец. От Лерин. Драго ми. На дедо ми мой, сестра ти, у Лерин има лозия имаше, имаше и трактор имаше, и сега немаше трактор, виж. Кай ти бе точно паметни избани. И ти си от Македония? От Скопие. Що се плашиш бе, Скопие, Скопие бе? Кажи Македония бе. Я съм егеец от Лерин, Лерин. Не знае бае. На дедо ми мой, сестра ти, у Лерин имаше ложе, трактор имаше и шо ке се напиеш? Форози. Форози. Добро бе, точно памет ми извади цела нощ темница. Шо направи, отиде с ова и не се яви. Шо направи, абе, сме супер. Ти видя яко си отидох с нея, не ли? Муавет направи, по толкова 5 минути беше муавец. Идем у соба. Вика майки, идем у соба, отма се служи на мене, идем у соба към мене, я се соблеков, кога ме виде, абе, нека да чуя. Я да фатам ова, охи, охи, викам, шо ти е мори, охи, охи, яйц, майц, там, не. Нека чуя. Ти не трябвало да се соблечуиш, бе, она ти, кой се соблекол, она се изплашила, гърци други мерки имат, разбираш? Шо да правам сега? Трябваше я да идам. Шо мерки, мерки? Санкции? Нема мерки, демократия се е Гърция. Няма виза, има Европа с не. За женски нещо. Шо женски? Нищо. Вземо, защо не кажеш? Взе работи на Шанг, тук работи, не забира, всеко бе, Гърция женски. Абе, сега женски. Два дена сме тук, да бе, да бе, да бе, да бе, да бе, да ти не ми лая, кажете женски, я ги найдам женски. Да бе. У Гърция женски много лесно, само треба се плащат много от айц, айц. Трябва да имаш... Епе, он си ночи съблекол и вая видео айц си викал е много голем. Айц, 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 айц е инфекция, айц, трябва да имаш кондом. Идеш в аптека тук, вземеш, вземеш кондоми, я най-да женски, защо не каза женски, защо не се плашиш? У 9 тук да говори женски, видиш ова? Само у 9 тук, иди вземи кондоми, я че среди женски. Бави ги човек. Ми иди, кар ще има аптека една. Како да купам, не знам да бекнам гръчки, бе, бътка. Е, сега не знам да бекнам гръчки. Па не знам. Иди в аптеката тук, бе, влезе отнатър, че ще да чекаш погоден момент. Извади го, остави му пари на аптека, че му текна, не е глуп. Че ти дава 2-300 кондоми, че свършиме работа. Оди да умърсиме вечер човеко, че не дай нещо. Абе, оди! Извини, има работа. Къде отиде Зенцо? Отиде да вземе за вечер. А, тук има аптека, но ти каже профилактикови, ки му дадат Зенски. Да, не. Слушай, аз порано имам един гърти, имаше така и по-дебелки, вака, за мене. Има. Номер, а? Имаше, има се. Може ли да найдем някога за мене за вечер? Стани, стани, да видим, стани. Знаеш как ви има? Дупле си един от позади, не, 120 кила, нямам проблеми. Су, сака се. На дедо ми е мой, сестра ти, имаше лозже с Лерин, имаше и трактор, го продаде и сега немаше. Див студираше с Скопие. Що направи бе? Нищо. Какво нищо? Епа бе в аптеката, го извадив, остаив пари и той аптекарот извади по-големи и ми ги взема парите. За ни пари, ни кондоми, ни мисло. Еми оти не кажа профилактико.